Каква е разликата между траен и окончателен ефект? Трайната епилация е с козметичен ефект. При нея има видимо забавяне и изтъняване на косъма за няколко седмици. Ние я наричаме още стандартна, защото това е епилацията, която се предлага масово. Окончателна наричаме епилацията, при която има медицински значимо дългосрочно намаляване на видимото окосмяване, обичайно над 80-85% в третираната зона, задържано поне 12 месеца след завършен курс без поддържащи процедури през този период. Това е нашият стандарт. Кога лазерната епилация е медицинска услуга? Лазерната епилация е медицинска услуга, когато се прави с мощни медицински лазери с достатъчно ефективни параметри от обучен медицински персонал и винаги под дерматологичен контрол. Работим по стандартни оперативни протоколи за медицински манипулации с информирано съгласие, тест зона и ясни индикации и противопоказания. Ние следваме точно това, защото безопасността на пациентите ни и повторяемостта са важни, колкото и резултатът. Често ни задават въпроса, наистина ли имате пациенти без косми десетилетия? Да, доктор Христозов е българският дерматолог, който още през 1999 г. въвежда в дерматологичната практика лазерната епилация. От тогава ние проследяваме ефекта и нашите лазери и терапевтични протоколи се усъвършенстват непрекъснато. Можем категорично да твърдим, че при огромна част от пациентите ни, които са приключили с лазерната си епилация през 2000-та година, ефектът се задържа без поддържащи процедури. Това е силно наше предимство и вярваме, че се дължи на протоколите ни и избора на платформи. Важното тук е, че това е наш дългосрочен практически опит, а не случайно проучване. Индивидуалните резултати варират и не го представяме като гаранция.